Хора, здравейте! Това видео ще го качваме в и двата канала. Моя канал, ако не сте се абонирали, абонирайте се, братлетата, и от моя канал, хората, ако не сте се абонирали, абонирайте се за Влади Фантакев. Та ние ще се спускаме с скейтборда, седнали, защото е много яко, и ще спираме там, дето завоя. Не там, а по-надолу, защото е опасно все пак, нали, за коли, за тези неща. Аз съм зад камерата. И ще се спуснем 3 пъти, може би. 4. Имам 27 минути на разположение. Даже повече, защото, нали, ние когато ще спрем на пауза, когато се качваме нагоре. Защото иначе... Добре. Отива паметта на кино. И така, Иво е с моят скейт, аз съм с неговия. Чайте да го видите. Ето така. Ето ми е и сянката. Измъкнали са от камъните. Как? И сега, хора, слагам че така се закрепям телефона. Ако идва кола, хора, не се сърдете, ние няма да... Да. Почваме ли? Хора, малко ще е трудно с този скейт, все пак лагерите не са му кой знае колко яки, нали добри? То тук на тези камъни, как няма да те ядосат? Да, аз отдолу изметох, после ще видите. Нема камъни, освен е тук до този кор. Какво ме изпревари най-нагло? Оп, заседнах! Иво, заседнах, чакай ме! Малко позаседнах. Изпревари пиво, а той си по-бърза скейт. Хора, имаше кола. Иво, добре, че те отпред ми подсказаха за колата. Благодаря, че казахте, че идва кола. Пак ли заседна, бре? През дупката. Опа! Ето сега от така. Хора, пожелайте късмет на бат Влади. Кола ли идва? Не, няма. Чакай да се кача пак нагоре, да си се спусна като хората. Thank you, пал. Хора, качихме се пак тук на завоичето, че имаш кола, да е. Кола, и аз виках на Вали кола, и има преди дали го питам го дали идва кола. И аз викам, че идва кола отгоре. Да, и аз викам, че той спира, и аз спрях. И той ме пита, и аз, нали, питам, аз бърках. И питам, Влади, идва ли кола? И той вика, и той си помисли, че аз казвам, че идва кола. И той спира, и аз си помислих, че идва кола отдолу, и аз спирам. И след това... И след това наистина дойде една кола. Да. И тъй, че да не губим много време, искаш ли да тръгваме?
Къде отиде, бе? Аз спрех преди тебе. Да си вземе от тук пясък малко. Да, може. Вземи този скейт. Сега ги разменяме. Сега ги разменяме, хора, аз съм си с моят скейт и Иво си е с неговия. Да, аз спрем този да скъпна. И хора, ще съм на пауза. Идваме веднага след рекламите. Хора, тук изметох всички камъни. Да. И нагоре там пред къщата също изметох всички камъни, защото тук като имаше камъни, нали? Като имаше камъни, не можеше да се... Не можеше да се кара много добре. Ето и пребивахме се, падахме наляво надесно. Да, и... Гледай ми крака. Ще на Иво крака. Иво. Чай да фокусира камерата. Айде. Заминаха ти краката. И ето, виждате хора, изметох го това цялото надолу. Да, направи. Очудващото е, че става за 10 минути 15 най-много. И ти какво ще кажеш друго, Иво? Тук направи една рампичка. Да, сега ще видите и рампата, през която минахме. Ох, извинявай. Нещо такова дигнато. Като рампа, за да мога да се минава, защото има голям дух. Утре пък може да го направим цялото в рампа. Не да подминавам влака, като примам. Ето я рампичката, колкото да можем да минаваме, нали все пак хора. Стоя от тук малко да сложа пясъка на тук. Защото по принцип, преди да сложим пясъка, беше ето така. И гледайте колко е. И самите колелца падат, нали, забиват се и... Спираме и се... Спираме, някой път падаме. Да. Всеки път различно. Да. Аз много ме скефи как ти завия скейта, човек. Както подминах обаче, някакво... Ти си вървиш направо и аз и така, супер, и ето ти завия скейта. То си е така, идва кола. Хора! Вината е казала така. Когато някой ви се ядоса, ходете, тръгвайте си с лудата походка. Той ще си мисли, че отидете към него, обаче това не е вярно. Иво, с какви изненади още си пълен ти, Иво? Право не знам, майци. А ти абонирал ли си за Вентове? Да. Вена, абонирал съм се за тебе още при 20 години, майци. Аз съм се абонирал за всички хора от пакта. Хеван, Дидади, Вената. Кой къв трит? Ето трит, Стинуей, Готика, още какво ли не, Shadow Hex. Shadow Hex има два канала, май добър, не го знае. От добри не, че знае нещо изобщо. Тръгвам. Най-лудото нещо. Да изчакаме Иво. Аз тебе за малко ще изпреваря. 2 минути и половина. Не! Мътнах си телефона, скочи на 1 метър. Иво на една дупка си. Иво на тази дупка. С такова какво направи това. Гледайте дали идва кола. Не. То хората гледат. Спускаме ли се? Пакта!
Колко чудна гледка. Направо една хубава гледка. Плохо е, тук ли сте някъде, бе? 10:45. Утре щом изчезнеш ти, нещо ще се размърди. Хей, ти, чуй сега, всички мамути пукнаха. Песничка или стихче? Песничка. Казвай. Хей, да, чуй сега, всички мамути тука пукнаха. Тук пукнаха. Другия клип, чай да обърна камерата. Хора малко ще загорбея тук, но... Другия клип ще го правим батъл рап. Ратал бат. Може би. Може би. И само ти кажа, че ти, Кристиан Чарли Танев, къв си там, не мога да рапираш. Там сектите или както там викате, се справи доста по-добре от теб. Нищо лично, бойче. Много любимите ще била нещо. А? Много любимите ще била нещо. Ти по-голем праст. Те хора, решихме това да бъде от нас. И това е наша нова рубрика с скейтове да се спускаме. През 3 дена. Не, всяка събота. Да, всяка събота и неделя. Защото сега започваме училищата. Затова тогава ще бъде най-удобно. Събота и неделя ще качваме клипове. Не, че няма да качваме, нали, през другото време, като сме на училище. Мога да сме участвали. Да, наистина, там е обедната почивка. Нали, аз ще играя народно здраве. Така ще ви снимам. Колко съм добър. А не, и така хора, май наистина това ще бъде от нас. Така да. Това ще бъде от нас. И казахме минали се пак и до другия път. И го спри на пауза, ако обичаш. Чао!